Здравей си, YouTube, Синитол 10 и днес играем в Godcraft Saga. Нямам скин, това е странно. Беше ми се бъгнал скина. И не се го виждам, пък другите го виждаха. И чакаме да времето да почне. Окей. Вбрах си стрелец. Да бъда. Ами. Добре, 10 секунди. 9. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 3. 2. Едно старт, стана ден, набързо, yes, дама, yes, тук значи всичко за мен. Колко съм щастлив. Виж, хората, кой ми подаряват. Аз пък нямам върна услугата. Се старая да стана диамантен. И те чакам да почне. Айде да бягам от тук бързо. Не знам на къде. Да бягам. Окей, ще бягам надалеч, надалеч, много надалеч. Ще бягам. И ако някой дойде, ще го убия. Това са правилата на сега. Ако не четим, убиваш. Затова Survival Games. Ще дойде и тук. Тук би трябвало да има хубави айтеми. Тук какъв хубав chestplate. Си намерих. Диаманти ми трябва, диаманти. Към стана фул дома. Късмета да е за някой чест. Нищо. Тук трябва да има сега айтеми. Аха, окей. Не ги искам. Уит, да спрем. Само това искам. Аз дойдох тук, защото искам да заобиколя. Да видя кой има коня. Нищо няма. Тук би трябвало да има само буклуци. Тук вече как няма да няма нещо хубаво. И да, познах. Има хубави работи. Ами, чуя се да го кача в YouTube това видео. И със сигурност мисля да го кача в YouTube. И се постарая да стана full diamond. Full диамантен. Тушки за някой друг късметля да са. Айде ще взема. Ябълките. Забравих. Не искам тези мъжените, искам и те са. Няма никаква разлика, ама. Оня тръгна да бяга, аз пък бирам хубавите работи. Си ги обрах поне. Не си обрах хубавите ми. Окей, да бягаме. Само ще вървим. Не дойде някой. Чакай да си ги подредя. Да, окей. Мале, сипнах си почунка. Та без да исках. Той тенте за коми, бе. Някои хора биха казали да гърмиш, ама така лошо е, че не можеш да гърмиш. Yes.
си имам честплейт. Мисля, че нямам честплейт, али. Бързам да атакувам. Някой ако дойде кил. Сте як. 101. Якой с файр аспект много яко ще го убия. Я? Какви са панталонките? Речено. Ендър чест. В такива кътчета би трябвало да има. Да, има. Това там ендър чест ли? Не. Сега ако съм бил толкова път на празно. Не съм. Не съм. Ми харесва. Че не съм. Файр аспект меч. Значи почвам. Удрам ги един път. Почвам вече с това меч. Аре. Така. Добре. Гадост. Да ми дойдат. Добре. Играем сега в този сервер. И вече ще кажа си коста. И вече повече ще снимам явно на този сервер. Не на този сервер. Снимам повече, да. В различни сервери. То с епизоди на минигеймс. От Корея. Значи, другия епизод ще снимам в един друг сервер, наречен HysteriaCraft. Казва се HysteriaCraft и да ви хареса, там би трябвало да има минигеймс, такива работи. И ако ми хареса, ще се радвам. Махай се. Ендер пера. Най-сетне ендер чест. Ако се падне. Ендер чести. Честче. 9 секунди. 8. Тогава ще видя този чест. Там ще видя само и този чест да се отвори. Си пазя фронта. Моля се да дъмат честплейт. Аре бе. Какво ще чуеш? Yes, хекспи бутилки. Аз съм усмилял. Бати. Да си хапна, да си хапна, да си хапна, да си хапна. Но ми чудно защо да е меч Fire Aspect, ама дъма и шарп едно. Ето и ще бъде и шарпетица. Как си там някой ли има? Ми да дойдат. Да видим. Ще им стиска толкова много да дойдат. Yes! Тръгвам към правилна посока. Днеска май имам късмет. Точно днес. Не се знае, мога да появя в 9 ночи пък. Там е често, бе. Тим да ги проверим. С което искаме и това. Нямам ли така потунка? Окей. Не. Окей, тук няма честа 1000%. Не, няма честа със сайта ми. И някой да не ги обрал. Ти се тревожа. Ендер чест. Тук си бях. Такова един дъма чест плейт. Сега чакаме да спадне. Да спа в ронда. Окей.
Сега чакаме да се такова 12:22. Като стане 12:30 ще снимам официално за странно. Официално запише, че имам 5 админа. То да тролър. То от официално за... Аре! Обърках се. Главата ми се обърка. Чест! Още повече се обърка. Аре! Да стана... Айран поне, бе. Толкова си искам. Да бях събирал тъпия айран от там. Да, тендер перли си ги пазя за спешни случаи, например, като умирам. Още един да дойде. Страх ме е. Който иска да го взема. Дай да видим часовника. При кой съм най-близо? Грот една. Аре бе. Компаса е разверен, по някой път той се бъгва. Трябва да победя, иначе се изложа. Сега отивам там. Уха, колко много перли имам. Можех с тях да ги ползвам за нещо. В спешен случай, но не ми се е налагало. Кости, какви са тези глупости, деца ти в цестовете? Служете нещо хубаво. И си 5 ТНТ. Глед, да можеш да се гърби. Сега да ви изгърбя всичките до крака му. Някой ми е дал тепа ябълка. По-хубаво. Не, бисквитата ми. Бисквитке. Бисквитке. Тъпа бисквита. Аха. Виждаме един. Айде, почвам сега. Дят мача започва. Бой. Бой. Си тир. Ще умра. Този хак ли е, бе? Какъв е, бе? О, боже мой. Умрал. Ендер перо. Спаси ме! На майка ти. Ендер перото. Спаси ме. Добра, Ендер перо е много добра. Тъпа хилка. Сега отивам го убия това. Сега той ще умра. Ще го убия. Трябва да го убием. Ето го. Ти кога се закачаш, бе, ей? Ела, бе. Маймуно. Бой. Стани, беле. Ще умреш. Сега ще умреш. Без лъка ще унищожа. Бих ли го, бе? Съм го убил, браво. Не избега. Маймуната избега. Ти си то компас е развален. Аз съм до него, пък че той ми гвър за 500 км бати. Компас е той. Нещо. Чекай, Хага, как ти не умря, трябваше да е умрал да се махай се. Няма ли се махнеш, бе? Абе, бега тука, бе. Окей. Тук би трябвало да е чиста. Аре, с тя неща стая, ли? Така. Махай са. Чива, къш. 5, 4, 3, 2, 1.
От 9 мача ли? Още ме почна да 9 мача, окей. No проблем, той ще умре с удоволствие. Аре, пе. Започни да умреш. Той ми се смъква в АПС-то на мене. Това ми е проблема. Аре, ако стана. Бой. Няма ли? Аре, нали 9 мача почна, бе. Яс, Коста. Аре, 9 мача сега почва. 3, 2, 1, старт. Ела ми сега ти. Ти няма да умреш ли? Ти няма да умреш ли? А? Кой няма да умре, бе? Ай. Мале, махай се от мене. Махай се. Чува. Ча. Май се. Че. Бягай. Аре, победих. Я на половин, както видите, на едно сърце останах и пак победих. Всички да видят красивия скин на Стив. Аз съм Стив. 29. Айде да се приключа по-бързо. Аз съм краля! I'm pro. I'm pro. Лак. Окей. Това ще е за епизода. Съжалявам за този бък. Това ще е за епизода. И надявам се да ви хареса. Абонирайте за мен, ако искате да гледате още видеота. И до други срещи.